Заявления могат да се подават в Центъра за услуги и информация за гражданите в работно място деловодство на първия етаж в сградата на община Добрич. Необходимите формуляри за кандидатстване и правилника за отпускане на финансова помощ за лечение на семейства и двойки с репродуктивни проблеми може да откриете на сайта www.dobrich.bg. От общината посочват като лица за контакти Димитрина Русева от дирекция хуманитарни дейности и телефон 058 60 20 17. Припомняме, че община Добрич задели 20 000 лева за финансиране на двойки с репродуктивни проблеми, а в правилника е залегнала сумата от 3 000 лева на двойка за извършена инвитро процедура. Друг важен момент в него е, че няма двойки с предимство. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност. Денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ. Бърза реакция с мобилни екипи. Монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение. Инкасова дейност и персонална охрана. Само сега, до 31 декември, безплатен монтаж на системи с два датчика. Доверие се гради с доказан опит и качество. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.